Посвещаваме тази песен на всички загинали български деца, на техните родители, на техните семейства, на техните близки и приятели. По този начин искаме да покажем и подкрепата си към българските войници в Ирак. Йо! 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 Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Сам стоя в стаята, женеки на колене, се тъма на вашите топти и моето сърце. Вече няма да съм същия, умът ми е отровен, океанът на страданието, който плуваме огромен. Да причастен към болката на другите, в душата на всеки се крие малко дете. Господи, обясни ни, кажи защо не ги отне тези малки ангели летят с бели криле. От моето лице сълза за тях се стича, трагедията моето сърце на две да стича. Няма кой весело пред блока си да тича, няма вече кой да иска на мама и татко да прилича. Душите им вече са част от светлината, те са навсякъде около нас в небесата. Какво не бих дал да мога да спася децата, бих дал сърцето си, за да поправя нещата. Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Забиваме това за нашите момчета в чуждата война, воюващи като чета, борят се като лъвове за друга държава, но не съм сигурен, че каузата си заслужава. Всеки заминава, само с мисълта, че така осигурява своите деца. Пред очите на смъртта стоят горди, смело се изправят срещу вражеските орди. Мисълта за семействата им дава сила, но това, че са далеч, вътрешно ги убива. Толкова жертви за толкова малко време, искам всичко това да зависеше от мен. Тогава нямаше да има и нито един убит, тогава всичко щеше да приключи само за миг. Да бъдете бойци или да бъдете бащи, труден избор предоставиха вашите съдби. Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Винаги ще помним малките души, сърцето боли на ти ръката. Родители плачат с кървави сълзи, правим това за всички майки и бащи. Не можем да върнем синове и дъщери, България се обедини, си ръка протегни. Забрави поне за момент всичко друго, знам, че твоето сърце вече би е лудо. Трябва ли само когато става така да се сещате за българските деца? Тяхната съдба понякога от нас зависи, детето, че има нужда да му кажеш, давай ти си да помагаш. Тежките кризи, решението не е в чуждестранните визи. Не трябва да бягаш, а проблемите да решаваш. Вярвай себе си и винаги ще успяваш. Не те поставям да решиш как да постъпиш, да победиш или да отстъпиш. Винаги